Защото бюджет приемаме сега. Той ще влезе след 20 дена в сила бюджет. Примерно бюджета има подмяна на покриви, асфалтиране на улици и така нататък. Като приемем бюджета, след това ще трябва да обявим обществени поръчки. Така, за някои по-големи ще минат 3 месеца. Няколко обжалват, ще минат 6 месеца. И много от населението, пък той всеки разумен човек, когато види, че октомври месец подменяш, примерно, покрива на читалището в село Черен връх, много хора ще си кажат, тези цяло лято къде спаха, нали, не го направиха, всяка взе да вали и почнаха да сменят покриви. Сменяме ги, ще ги сменим, може би, по това време, защото се случва и като стоим без бюджет. Тоест политическата обстановка влияе на работата на... На работата без бюджет. Всеки не влияе. Ние не сме частна фирма, да седнем двамата, да се пазарим. Вие, ако не ми оттърваш, седнем с другия, с третия, стиснем ръцете и ще кажем, айде, разбрахме се. Ние само тук нататък почваме тук процедура. Добре, за какво бихте призовал към населението, към хората? Нищо обяснявам на хората. Да бъдат по-търпеливи. Да бъдат търпеливи.